Бившият дипломат номер едно на Европа Федерика Могерини беше в София, за да обсъди с политиците ни енергийната независимост на Европа от Русия, санкциите срещу Москва и вдигането на българското вето върху старта на преговорите между Скопие и Брюксел. Ивайло Везенков се срещна с госпожа Могерини. Госпожо Могерини, благодаря ви, че отделяте време за това интервю с BTV. Да започнем с най-чувствителната тема в момента – войната в Украина. Ако сега отговаряхте за външната политика, щяхте ли да предприемете по-различен подход спрямо Русия? Мисля, че Европейския съюз реагира много добре. Бях горда да видя единството сред страните членки, координация с партньорите Съединените щати и НАТО, както и други по света. Постепенни, но бързи мерки, различни вълни от санкции, доставки на оръжия. Като цяло, политиката за финансова помощ за Украина беше адекватна. Мисля, че реакцията на Европейския съюз беше отлична. Надявам се тя да има положителен ефект на практика и руската агресия да бъде прекратена скоро, с запазване на териториалната цялост на Украина. Казвате, че одобрявате реакцията на Европа. Европейския съюз изглежда обединен по отношение на санкциите и заклеймяването. Но смятате ли, че нещата изглеждат така, ако погледнем под повърхността? Например, България и Унгария са единствените държави в Европейския съюз, които не са изпратили военна помощ. Всяка държава си има национални процедури и начин на вземане на решения. Парламентите и правителствата са суверенни и така трябва да бъде. Що се отнася до решенията на Европейския съюз, те бяха добри в едни трудни обстоятелства. Да не забравяме, че Европа има проблеми с енергийната зависимост от Русия. Нещо, на което трябваше да се обърне сериозно внимание много отдавна. Говорих и за енергийна зависимост. Миналата седмица министърът на външните работи на Украина даде интервю за BTV, в което каза, цитирам, да помагате на Украина, като изпращате помощ с едната ръка и да плащате за газ на Русия с другата, е все едно да ни спасявате с едната, да давате пари на машината, която ни убива с другата ръка. Не ли дволичен нашия подход? Съгласни ли сте с министъра? Определено това не е ново. От години се говори за диверсификация на източниците на газ и нефт за страните членки на Европейския съюз. Някои са по-зависими от други. През годините общността положи големи усилия за тази диверсификация. Но не сме успели съвсем. Не, все още. Някои държави са по-подготвени от други. Мисля, че най-важното е да бъдем последователни и да запомним, че днес, утре и в други ден трябва да имаме стратегическа автономност в енергийния сектор. И тя трябва да бъде устойчива напред във времето. Това, което също е важно, е, че мненията вътре в Европейския съюз трябва да са в подкрепа на стъпките, които правителствата и съюзът правят срещу руската агресия. Мислите ли, че ситуацията в момента би била по-различна, ако санкциите след Крим бяха толкова строги, колкото са сега? Невъзможно е да се каже. Историята не може да се гради върху ако. Аз помня този момент добре, защото през 2014 година бях министър на външните работи на Италия, а в края на годината вече бях върховен представител на Европейския съюз по въпросите на външната политика. Мисля, че в този момент беше трудно да се намери единство за пакета санкции, който трябваше да се наложи. Отне ни една година. Чудесно помня това. За руснаците беше изненада, че сме се обединили не само да наложим санкции, но и да ги увеличим и да ги оставим в сила до момента. Помня много добре мнението на различни коментатори, включително от Кремъл, че Европейския съюз няма да е единен или че това единство би издържало за кратко. Мисля, че към този момент това беше максимумът, който Европейския съюз можеше да направи. Може би можеше да се направи още, но страните членки не бяха готови за това. А сега санкциите работят ли?
Те със сигурност ще ударят руската икономика. Предполагам, че икономиката ще пострада сериозно в бъдеще, не само заради санкциите, но и заради самия свят. Когато започнеш такава война, знаеш, че голям поток от средства ще бъде насочен към военната машина. Затова мисля, че икономиката на Русия ще пострада сериозно. Трудно е да се каже обаче дали това ще повлияе на решенията на Путин, защото никой освен него не знае какво се случва в главата му. И това е големият проблем – непредсказуемостта на вземането на решения. Да обърнем внимание и на интеграцията на Западните Балкани, която в момента е блокирана от ветото на България. Което се надявам скоро да бъде вдигнато. Това е въпросът ми. Категорично да. Преди да започнат преговорите или в самия процес? Въпросът е следният. И Северна Македония, и Албания изпълниха това, което се искаше от тях, за да започнат преговорите. Това създава голям проблем в доверието в процеса на присъединяване. Някои държави биха казали, чакайте малко, вие накарахте Северна Македония и Албания да направят определени стъпки, за да започнат преговори. Изпълниха ги, а преговорите не започнаха. Защо и ние да го правим? В наш интерес е да започнем преговори с Албания и Северна Македония незабавно. След това процесът е дълъг. Това е само началото. Казвате, че исканията на България трябва да бъдат поставени след започване на преговорите, а не като условие за началото им, така ли? В момента това не зависи от мен и не бих влязла в детайли, но има две държави, където подкрепата за членство е много висока. Две страни от региона, две страни, които са членки на НАТО и 100% изпълняват своя дълг. Те са изпълнили всичко, което сме искали от тях и заслужават да започнат преговори. Всичко останало оставям на хората, които са отговорни за процеса сега. Колко силен е натискът върху България да падне ветото? Не знам колко е силен, но се надявам да проработи. Благодаря ви за този разговор. Благодаря.